Десетки британски заселници отпразнуваха сватбата на принц Хари и Меган Маркъл във великотърновското село Ресен. Домакините, семейство Смит, организираха за приятелите си, с които живеят у нас, тържество в английски стил, по време на което наблюдаваха на живо сватбата на Хари и Меган. Това, че не живеем там, не означава, че не трябва да празнуваме. Това е британска традиция. Ние нямаме много празници като вашите, затова празнуваме, когато има кралска сватба. Британците от Ресен казват, че Меган ще донесе нов заряд в кралското семейство. Тя е актриса, но също така защитава правата на жените. И това, че е актриса, няма значение. Тя ще донесе нов заряд в кралското семейство. След като кралската двойка си каза да, сънародниците им празнуваха с традиционна английска закуска. Приготвих кекс, както и традиционни английски сладки, които се сервират с чая. Понякога го сервираме с конфитюр, сандвичи, сладолет и трюфел. В Англия сватбите са много големи. Това е вуалетка. В Англия, когато ходиш на сватба и понеже не всички обичат да носят шапки, слагат този аксесуар. Аз харесвам много Хари и Меган. От празнуването на кралското сватбено тържество в Ресен имаше и своята българска благородна кауза – спасяването на православния храм в селото.